Завървете за матовите цветове. През пролетта и лятото на 2026 всичко се върти около здравия вид на косата. Водещия тренд е сияйна коса, която изглежда естествена и много скъпа. И ето какво да търсите. Блондинките, студеното русо отстъпва място на топлината. Хитът е маслен крем, меки нюанси на ванилия и мед. Целта е цветът да изглежда мек и кремообразен, а не изкуствено бял. Брюнетките и кестенявите. При тъмните коси властва течен нуар. Толкова тъмно кестеняво, че почти изглежда черно, но с огледален ефект. Ако искате нещо по-светло, заложете на млечен чай. Нежно бежево кафяво, което отива на всеки ден. Червените нюанси и акценти. Червеното става по-земно с цвят печена глина. А за смелите добавете дискретни акценти в морско синьо-зелено. Това е цветът на годината и стои идеално като скрит детайл. Забравете за резките черти. Всичко трябва да се прелива плавно. Сякаш косата изсветлява естествено от слънцето. И все пак най-модерният цвят си остава този, който ви отива. Кой от всичките цветове бихте избрали за своята промяна? Пишете в коментари.